прочета го. Ей! Ти пък как го прочете? На български или на френски? На френски. Някой сме учили чужди езици. Mm-hmm. Да. Чакайте бе! Ама тук ли ще свирим, а? Тапа-тапа-тапа-тапа! Ама тук е! Намирате сладкарницата и ме чакате там. Аз отивам в администрацията за моя човек. Ева, айде. Ай, по-бързо бе. Ей, ами багажа? Добре, аз оставам тука, ама ще се редуваме. Не се излагай, бе. Тук е Европа. Никой не си заключва колата. Никой заключва, веднага ще помисля за пейзан. Айде. Добър ден, какво ще обичате? Ми, три коли и бадеми. Кой няма да пие? А, Рени, заради гласа. Ама и вие искате кола? Ми аз само за мен си поръчвам три, защото съм много жаден. Рени ще пие цитруната. Не ви искам глупавата кола. Да. Само, че да не е много студена. Без след, така ли? След, но малко. Да, благодаря. За вас? Ай, поръчвайте. Мезъкса. Моля? Метъкса. И аз искам метъкса. Ало? Малка де? Малка? Да, голяма и малка, благодаря. Ма тук е съвсем друга работа. Не е като при нас. Оле, че ще метеме. Опа, ланка! I don't care what you think, I think he's very good looking. Гоше, гледе! Още отутре... Ох, моя човек, червени панталон. Опа, Велко и каза нещо. Абе, Велко, що се връща толкова рано? Моя човек са го преместили в амбасадор. Ами? Аз отивам там, вие ме чакайте тук. Значи няма да пеем тук, така ли? Моля? Жалко. Бадемите? Толкова ми харесва. Как жалко, ма? Няма да ми викаш ма. Ма ти знаеш кой е амбасадор, ма? И това са всички симпозиуми. Не ми се пеят по симпозиуми. Но тук по-ми харесва.